Здравейте отново, аз съм Мартин от Амаре Кафе и днес заедно ще приготвим Амаре Кафе Алба в френска преса. Днес ще използваме Амаре Кафе Алба на зърна, което ще смелим в тази прекрасна кафе мелачка на Делонги, като настройката е малко над средна едрена. Съотношението, което аз обичам като вода-кафе при приготвянето на кафе с френска преса е 10 грама кафе на 100 мл вода. Ако нямате кухненска везна, може да ползвате мерителна лъжица или супена лъжица, както в случая показваме. Една супена лъжица е 7-8 грама. Днес ще приготвим 200 мл кафе, което са 20 грама. Поставяме кафето в френската преса. Подгряваме си водата. След като заври водата, изсипваме желаното количество вода при кафето, в случая 200 мл. И чакаме около една минута. През тази една минута кафето си бълбука и си прави магията. Отдава си прекрасните вкусове на напитката, която искаме да направим. Един малък вулкан си имаме. След като изтече тази една минута, вземаме прекрасния инструмент супена лъжица и нежно с 2-3 движения разтриваме кафето. Движението е на нежно притискане. След като го извършим, изчакваме още 3 до 4 минути за пълната екстракция на кафето и след това може да консумираме. Докато чакаме да изтекат 3 до 4 минути, може да поставим буталцето отгоре, да стои да чака, но не филтрираме кафето междувременно. Защо 200 мл? Тъй като препоръчвам да приготвяте толкова кафе, колкото ще консумирате на момента. Ако приготвите 400 мл и изпиете половината, другите 200 мл ще останат и ще продължат да поемат екстракция от кафето, което ще доведе до овър екстракция или прекалено дълга екстракция и ще вземете и по-вредните съставки на кафето, освен полезните и вкусни ароматни качества, които се извличат от него при 3 до 4 минутна екстракция. След изтичането на тези 3 минути, нежно пресоваме с едно плавно движение. И наливаме напитката. Приятен аромат. Хубава плътност, лека, приятна. Много свеж вкус. Малко по-различен от това, което получаваме като еспресо екстракция. Тук се усещат малко по-ярки, леко цитрусови нотки.
но много приятно за следобедна напитка. На здраве!